Здравейте! В това видео на вниманието ни е много лесна, подредена, елегантна и семпла ажурна плетка от 3 бримки и 2 реда. Тези тънки плетенички са от 3 бримки и се плетат идентично от двете страни. Броят бримки на мострата е кратен на 3 плюс 4 крайни. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. Сваляме крайната бримка, втората крайна изплитаме и следват двете бримки на пътечката. Правим следното. Наметка, сваляме една бримка, конецът е отзад, изплитаме лицево 2 и свалената през нея промушваме изплетените 2. Пак имаме 3 бримки. И отново наметка, свалена, 2 лицеви и свалената прехвърляме върху тях. Наметка, свалена, 2 лицеви, свалената върху тях. Продължаваме така до края на реда. Втори ред от опаковата страна, след двете крайни бримки, аналогично на предходния ред, плетем наметка, свалена, този път конецът е отпред и 2 опакови. Свалената прехвърляме върху двете. Наметка, свалена, 2 опакови, свалената прехвърляме върху двете. Конецът е отпред, 2 опакови, прехвърляме свалената. Продължаваме така до края на реда. Представих ви една плетка за начинаещи, която заради лаконичния си вид и нежен ажур е подходяща за всякакви летни дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!